видео. Опа. Ето. Разъчета. Ето, ще изразят. Як дай по-насам. Тук нещо ще го сея. В триъгълни кутийки ли са те? Ще регаме тераните. Ето така. Ето така. Ето така. Опа. Готово е. Засилва. Тока на привършване. Засей няколко и да... Свършва ли? Не, има още малко на една черта. И сега ще вземе да мига. Да, ако искаш да спрем за сега. И като засееш всичкото, няколко снимки да направим. Не, дай да искам те. Неща снимки. Що бе видеото и снимки можеш да сложиш? Да, с другия край да ги